Студентите Йоана Стоянова, Роман Попов и Борис Иванов подредиха своя изложба в галерия Университетска на Корпус 2 на Шуменския университет Епископ Константин Преславски. Експозицията е подготвена след практиката им в ателиетата на Националния университет за изкуства в Букурещ. Нещата, които показват днес студентите в галерия Университетска, са различни от това, което правят студентите до предходния период. Практиката в Националния университет за изкуства в Букурещ и общуването с колегите от академията явно се отразило в посока на различно разчитане на визуалния знак в изкуството. Определено в работите на Роман виждаме промяна в посока на експресионизма, в работите на Йоана и Боби. Абстрактното е превзело до някъде целия формат. Така че нещата, които са показани тук, са коренно различни, не в основата си, но все пак различни направления от съвременните визуални изкуства, живописта. Йоана Стоянова коментира, че престоят и в Румъния и е повлиял положително. Там друг език, други хора, абсолютно средата е различна, дори като архитектура е съвсем по-различно. И там малко ли много само ставаш с мислите си и мислиш само за изкуство. Аз съм още млад автор и се търся и обичам да експериментирам в различни области, докато намеря разковничето. Изложбата на младите автори представя по 10 техни произведения, които са изцяло в класическите форми на живопис.